страхотни хора и какво пише на шапките? ДПС! Да чуя! Браво, бе! Коя бюлетина? Номер 40 ли? Я да чуя коя! Вие сте страхотни. Интегрална бюлетина номер 40. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че за мен е удоволствие и огромна чест да бъда тук днес на заключителния предизборен концерт на господин Лютви Местан, вашия кандидат и естествено вашия избранник, в което аз не се и съмнявам. Днес ще пееме заедно, ще се забавляваме. Тук са и моите колеги, които по-късно ще се включат. Цвети Янева, Азис, който е уникален. А вие наистина сте най-добрите, няма как да не го отбележа. И така, ще изпея най-хубавите си песни. Ако има такива, които искате да чуете, ще го направя с най-голямо удоволствие. Сега обаче ще започна с коя? С виж какво? Виж какво? Я да чуя, са изпуснали? Не изпускайте бюлетина номер 40. Коки, виж какво са изпуснали ръцете ти специално за вас. Първия поздрав от господин Лютви Местан. И от мен, разбира се. Пречи ли любов да ме гледаш так, края с тебе лесно го преживя.